Привет на всички и добре дошли в това видео. В днешното видео ще споделя с вас 3 навика, които ви пречат вие да постигнете вашата мечтана форма и най-накрая да отслабнете. Директно започвам и първият е това, че сме стрикни от понеделник до петък. Супер! Постигаме си целите, ядем достатъчно протеини, ядем достатъчно фибри, спазваме си калории, блокове и така нататък. Но идва уикендът и си казваме, сега малко заслужено ще си почина, излизаме на закуска с приятели или пък с съпругата ви, с съпруга ви и така нататък. И си казвате, хайде сега, аз от понеделник до петък се трудих толкова много, сега заслужавам малко да си взема почивка от всички тези сметки и да съм на 100% стриктен. И така, както се казва, му отпускате края уикенда. Това, което се случва е, че вие от понеделник до петък може да сте си ударили калориите и всичко да е окей. Обаче, много лесно излизаме от нашия калориен дефицит, неосъзнато всъщност, особено през уикенда. Навън, ако искаме да се храним навън, една закуска буквално може да стигне и до 1000-1500 калории. Използва се много олио, например, излишно, храни, които са супер богати на мазнини и въглехидрати и бедни на протеин. И калориите се трупат като не знам аз какво, наистина много бързо. Така че, моят съвет към вас е, ако знаете, че през уикенда ви предстои излизане или пък искате наистина да излезете спонтанно и така нататък, да си впишете в приложението, ако ползвате такова, с вашите макроси, калории и така нататък, да може да, например, да си впишете за закуска имам този продукт или това ястие, за обяд и вечеря това и така да видите горе-долу къде са ви калориите, колко ще използвате и по този начин вие ще знаете добре, за обяд ще имам хикс калории, да речем 500 и за вечеря 500, но означава, че за закуска мога да имам 1000. Това какво означава? Това ви дава пространство и спокойствие, когато вие излизате навън с вашето семейство, приятели и така нататък. Вие да знаете, окей, добре, супер, аз имам оставащи 1000 калории, които ще ми гарантират това, че аз ще продължа да си изследвам моята цел. И по този начин вие наистина няма да прецаквате този един уикенд, защото ако вие в диапазона от 5 дни сте си хитвали всички и тренировки, и протеини, и фибри, абсолютно всичко, и остават тези 2 дни, които всичко заминава на кино и след това въобще се чуете какво става с кантара и защо. Уж спазвате всичко, а пък не сваляте никакви килограми, може да се дължи на това. Заради това моят съвет към вас е наистина планирайте си храненията за уикенда и си повтаряйте вашата цел каква е. По този начин ще бъдете много по-подготвени и ще излезете от това нещо, което е от понеделник до петък да сме стрикни и уикенда да го караме така на разточение и после да се чудим какво става. Защото това рано или късно ще ви демотивира и хепне ще спрете да си следвате каквото и да е. Грешка номер 2, която виждам, че много хора правят е това, че си оставят малко блокове и калории за след основното хранене, да си кажат, сега нещо за след основното солено хапване, нещо сладичко. Дали ще е протеинов барче, дали ще е протеинов шейк, дали ще е някакъв десерт, който си направили, каквото и да е, го остават за накрая, което по принцип няма нищо лошо, разбира се, но представете си сценария, в който вие за след обяд, но представете си сценария, в който след вашия обяд вие си казвате, хайде сега ще хапне на протеинов барче, да си подсладя малко. Какво се случва? Това са около 200 калории. След това вечерята правите също нещо, само че тук е една бисквитка, тя е балансирана, няма никакъв проблем. После нещо друго сладичко и така. И всъщност, вие сте си задали калориен дефицит от 500 калории, например. То само от набавянето на тези сладки храни, така след основно хранене, вие вече сте си издумкали, така да се каже, вашия калориен дефицит и буфера, който сте си задали и реално няма да сваляте килограми. И проблемът с това е, че вие заучавате вашето тяло всеки път, когато сте хапнали някаква солена храна, веднага след това да искате и да търсите нещо сладко да хапнете и това в дългосрочен план не е окей, защото неусетно тук 100 калории, там 200 калории, там 300 и те се трупат тези неща и ако вие реално наистина не си следите калориите и макросите, много лесно ще изпаднете в състояние, което е, аз не знам защо, но аз качвам килограми. Уж съм на диета, спазвам всичко, пък качвам килограми. Защо се случва това?
И както казах в предната точка, това води до демотивация в някакъв етап. Така че следете тези неща, бъдете осъзнати какво правите след солено хранене и ако наистина имате това усещане, този неистов глад за нещо сладко, изпийте една чаша вода, излезте на разходка, напишете си нещо в дневника, обадете се на приятел, нещо, някакво действие точно след хранене на солена храна, за да може да се преборите с това неистово усещане и чувство за искам да ям нещо сладко веднага, сега, непременно и така нататък. Или другия сценарий, както може да се справите с това нещо, е да си заделите, например, казвате имам, да речем, 4 блока или 5 блока за закуска, обяд или вечер, няма значение и знаете, че след това ще искате нещо сладичко. Имате 5 блока. Оставете си един блок за след това. Например, направете си основното хранене, което ви бъде 4 блока и си оставете един блок за нещото сладичко, което ви се хапва. Независимо какво е то. По този начин сте си гарантирали това, че ще си консумирате точните калории, които са ви заложени, за да постигате вашата цел. Третата грешка, която много често виждам, която възпрепятства хората да влезнат в топ форма, е това, че са с нагласта на ума всичко или нищо. Или ще тренирам 6 пъти в седмицата, или въобще няма да започвам. Или ще следвам зоната на 100%, или въобще няма да се забавям с това нещо. Тази нагласа е погубваща и ограбваща ви. Защо? Защото по този начин, когато ние пропуснем една тренировка в понеделник, си казваме, аз сега пропуснах една тренировка, какво ще се занимавам? Дай, от другата седмица. Няма смисъл сега утре да си направя тренировката вместо това. Което няма никакъв смисъл, няма никаква логика. Или пък другия сценарий. Добре, днес си надвиших калориите с 200, 300, 500 калории, няма значение, какъвто и да е сценария. Оставай сега тук, от друга седмица ще си следвам всичко, няма смисъл днес, макар че е сряда. Оставай, аз утре ще се храня безразборно и в петък и събота и неделя. От понеделник вече започвам. От понеделник ще следвам абсолютно всичко стрикно, няма проблем. Защото сме с нагласта или всичко, или нищо, което не води до никакви устойчиви резултати и отново потретвам, води до демотивация в това вие да си следвате вашият си план и така, че наистина да имате резултати. Защото няма значение дали ще направите 6 тренировки едната седмица и следващата в понеделник, като я пропуснете, ще кажете си оставя, няма никакъв смисъл. Или ще имате от примерно 5 планирани тренировки, ще си направили 3, защото са изкочили някакви неща. Това е в пъти по-добре. В пъти по-добре, ако ние следваме дългата игра, което навярно, сигурно се надявам, че повечето от вас са за това тук, за да наистина да положите ни основи и да са в топ здраве, не само в форма, в здраве като цяло. Така че не се самомотивирайте сами с това да си кажете, добре, сега пропуснах една тренировка, прецаках това хранене, дай въобще нищо да не правя. Не. Ако не може да си направите тренировката, дали сте си 1 час за тренировка и днес не може да направите 1 час, но може да знаете, че можете да отделите 20 минути, направете за 20 минути. Ако днес имате тренировка, но изобщо не може да тренирате, излезте на разходка. Направете нещо, направете стретчинг, разходете се, няма значение, но просто направете нещо за вас и за вашето здраве. Ако, например, сте си надвишили калориите за обяд или нещо от този сорт, няма проблем, ако сте взяли една бисквита на обяд или едно парче торта, все тая. Направете вечерята ви вкусна и здравословна и да знаете, че сте си ударили протеините, въглехидратите и мазните и всичко е точно. Или пък ако целият ден е по такъв бил начин, в който не сте си надвишили калориите и така нататък, не си казвате от понеделник, кажете си, добре, това беше за днес, утре ще следвам всичко както трябва. А не с тази нагласа или всичко или нищо. Защото това не ви носи дълготрайни резултати. Както казах, ние сме тук за дълготрайните и устойчиви резултати. Това от мен за това видео. Надявам се да ви е било от полза. Ако е така, харесайте и се абонирайте, защото ви очакват още такива полезни и информативни видеа в това как да бъдете здрави и в топ форма. Благодаря, че гледахте и до скоро!